Здравейте на всички! Днес ще ви кажа 2-3 неща относно новата ми книга Невероятните приключения на Кечи и Българ. И най-вече естествено за предстоящото реалити Cringe Island. Защото според мен трябва да знаете малко повече преди старта. Нали? Първа серия мина, която беше с кастинга. Обаче по-важното е, което предстои, сметнах, че трябва да ви кажа няколко неща, преди да започне всичко. Относно книгата, в момента, както обявих в първа серия, текат предварителните заявки. Затова и всеки, който я поръча предварително, ще получи с автограф. Много благодаря на всички, които досега я поръчаха. И искам да ви кажа, че предварителните заявки текат от първа серия до пускането на втора серия. Когато и книгата ще излезе от печат и вече ще я имам в наличност. И тогава ще я почна да я разпращам на всички. Затова малко търпение трябва. Остават броени дни, докато я взема книгата. И ще ви разпратя. Ще бъде подписана от мене. Аз казах, че ще бъде подписана от Кечи и от Българ. Но буквално ще я подпиша аз, естествено, авторът на книгата. Но пък ще нарисувам и някой герой, че покрай подписа. Или Кечи, или Българ, на кой каквото се падне. Книгата е много личен проект. Не съм я направил, между другото, просто колкото да има продукт, който да върви към целия ми бранд. Аз съм луд фен на книгите и игри, още от малък. Написах и Don Mon миналата година, която е за по-големи, поне над 16 годишните. От лятото я правя книгата. Буквално 5-6 месеца минаха вече в това да я пиша, междувременно докато правих и серийките на Кечи. Много емоционално съм подходил към нея. Мисля, че се получи уникално, с много хубава историйка. Най-хубавото е, че е книга-игра. И повечето от вас, нали, по-малките, които сега за първи път се сблъскват с това, ще се сблъскат с едно уникално изживяване, което не са преживявали досега, четейки книги. Защото докато четат книгата, те ще имат реално, ще имат шанса да контролират приключението. Кечи и Българ са главните герои, те се забъркват в едно много приятно приключение. Ще се забавлявате, сигурен съм. Нарисувах и над 100 илюстрации, тъй че буквално на всяка страница ще има и илюстрация. И за мен се получи уникално, надявам се и вие да споделите преживяването. Освен това много помагате като я купувате, тъй като аз се занимавам в момента само с това, вече и пицария нямам. И само с YouTube се занимавам и всеки, който ми помогне, просто прави така, че аз да продължавам да правя всичко това. Толкова за книгата, няма какво още да кажа, който още не е поръчал да я поръчва. А сега да оставим книгата на страна и да ви кажа за Cringe Island. Уникалният проект, който подготвям буквално от лятото. Дори зато и последните два месеца, освен че бях болен, това на страна. Последните два месеца изчезнах от YouTube, за да мога и да подготвя реалитито. Защото Cringe Island наистина е реалити. Защо? Той ще е 11 епизода. Огромно нещо. Цялостно сумарно ще бъде над един пълнометражен филм. Но най-странното нещо в този проект, с което аз за първи път се сблъсквам, е, че вие зрителите ще участвате в него, пряко. Вие ще казвате всяка седмица и всяка серия кой да отпада. Това прави предаването много-много трудно за изпълнение за мене. Тъй като аз нямам предготвени предварително историите. Имам някаква база, но аз буквално няма да знам всяка седмица вие кой ще изгоните. Втори епизод стартира другата неделя. И от тогава, всяка неделя, опитвам се да ви го обещая, доколкото ми издържат силите, но всяка неделя, точно в 6 часа вечерта, аз ще пускам новия епизод. И сега, как ще се проведе Cringe Island? Първо, ще има един зар на съдбата. Ще го видите още с втори епизод, за какво става дума. Този зар на съдбата, той ще определя кой ще получава имунитет и кой ще отива на номинации.
След този зар на съдбата, аз наистина, аз това ще го правя под формата на историка, ще видите, ще стане много интересно. И когато накрая обявя двамата, тримата, четиримата или петимата номинирани, накрая на всяка серия, вие трябва да гласувате, аз ще ви обясня подробно как, чрез визитки, скрити YouTube видеа, вие трябва да гласувате за вашият фаворит. Ще имате само 24 часа за гласуване. Затова обявявам и точно, че в 6 часа ще се случва всичко точно неделя. И затова е много важно първият ден от пускането на епизода. Тогава ще се реши съдбата на всеки един герой. Когато аз пусна серията до понеделник, пак 6:00 вечерта, вие ще гласувате. След 6:00 аз заключвам визитките и скритите видеа, в които вие ще удряте лайковете, които искате да подкрепите. И тогава, който е получил най-много лайкове, то отпада. След това просто се гледа за удоволствие и няма да имате възможност да гласувате. Това го правя поради простата причина, че аз понеделник в 6:00 трябва вече да знам кой е отпаднал, защото ми остават буквално 6 дена да направя следващия епизод. Нали, отпада някой и аз от понеделник вечерта се захващам и правя епизода с останалите вече 11 участника, 10 участника и тъй нататък до другата неделя, която ви го пускам, и това продължава 10 седмици, 11 седмици, там колкото епизода са, като всяка седмица ще отпада по един. Ще ми правите забележки относно озвучаването, това го знам от сега, но това също е нормално и това също е, защото е реалити, а не предварително подготвена анимация. За да става всичко бързо, когато отпадне някой, аз понеделник на другия ден изпращам сценариите на моите актьори, които озвучават героите, и те имат само буквално няколко часа да ги озвучат. Ние не ползваме вече студио, няма как да бъде професионален звукът. Всеки си го записва от телефона и ми го праща, за да може да стане всичко бързо, за да може да почне анимирането на липсинга и на говоренето и на всичкото това, целият този дълъг процес, който се случва. Следващата неделя на 6 декември стартират игрите и от тогава започват да отпадат всяка седмица по един. Тогава свършват и предварителните заявки, т.е. до тогава, който поръча, получава книгата и с автограф. И след неделята, понеделника от 7 декември, книгата вече ще е при мене и започвам да я разпращам. Една скоба отварям, всеки, който е поръчал към книгата и някой от старите ми продукти, другите книги, чашките и фанелките, също ще трябва да изчака, защото няма как да разделя доставката на две. Предстои за мен един вълнуващ маратон, така наречен Cringe Island, в който дори и аз ви казвам, изпитвам вълнение и притеснение как ще се случи всичкото това нещо. Но ви казвам, че наистина това е един от най-амбициозните ми проекти и се надявам да се получи и се надявам да ви забавлявам през тези 10 седмици. Това е от мене. И дано не съм забравил нещо да кажа. Еми, кричава, се забавлявайте си. 12 участника, един ще оцелее. От вас зависи кой ще отиде на Чевермето тази вечер. Започва Cringe Island.